Ето го и кемпа на фестивала. Започват изненадите. Слизаме надолу. Откриваме един амфитеатър. Ето ги нашите хора. И след това се минава. Но тук са тук са планетики, а те знам бъхем. Самия собствен. И той е такъв на Фламенко фиестите, на Фламенкото е някакво там в Шоса, важна лична фиеста. Жени си да бори се, знаеш когато да си бъща пак на тук активитета в имотка. Дом Базига е странна писа. Добре дошли! Добре дошли! Добре завари ви! Много як. Най-хубавото, да. Сега ще тук... Имаме страшни снимки. Ще прави каквото искаш да правиш, ще покажа на микрофона. Ей, масаж имаме! Та лоб всъщност цели е него. Това е частен собственик. 25 години работа. Това си му е негово тук собствено. Това е... Много интересен образ. Но е тук ползахме тая, примерно мъжката му си я ползахме. Тук е тъй, аз се додох, аз закъснях в петък, тук вече бяхме гасени, защото там са ползали само бълчето. И аз между викам, аз ще да не ги покараме каквото неща много. Трябва просто те трябва там ползахме. Чиповски стан. А това е направен по оригинална чиповска рецепта. Значи историята на този стан е, миналата година искаме да направим стан.